Здравейте, аз съм Рани. Добре дошли в моя канал. Днес искам да ви покажа как да готвя воден кимчи с български продукти. Важното е с български продукти. Аз сега живея в София и много искам да ям корейска храна. Тогава аз намирах как да готвя с български продукти, като корейски стил и най-накрая намерих начин. Вие вече знаете кимчи, нали? Този кимчи, който вие знаете, това е най-типичен кимчи в Корея. Но в Корея има много различни видове кимчи. Между тях искам да ви покажа как да готвя воден кимчи с български продукти. Вчера аз бях в Kaufland, за да пазарувам съставките на воден кимчи и купих китайско зеле, ряпа дайкон и круша, прас лук, люти чушки, червени чушки и други поправки са вкъщи. Тогава съм купил само зеленчуци. Докато нарежете зеленчуците, моля да подготвяте варената вода с зеленчуци. Аз слагах една риста от китайско желе. Ето тук половината ряпа, прас лук. Не чисти части аз го слагах. Може да използва нормалната вода, но ако използвате варената вода с зеленчуци, ще е по-вкусна. Най-накрая ще има голямата тайна на тази рецепта. Очаквайте го. Първо, нека да нарежете ряпата. Ще ви покажа размер. Ето, готова съм. Сега ще слагам една ръжичка захар и 2 ръжички сол. Ето сега го развъркаме. Айде, китайско зеле, нека да нареждаме. Да го отряни по риста. Това зеле е много чиста. Ако малко е трудно, ще може да направите така. Нека да ги измием по една риста. След като измиете китайско желе, листовете трябва да стоят така, за да паднат водата. Сега нека да подготвим за други съставки. Първо, прас лук. Нека махнем корен. Размер ще може да е като пръст, но това е доста дебело, ще го раздели на 4. Сега ще подготвим люти чушки. Това 5 броя. Ето една червен пипер. Но червен пипер трябва да бъде като такъв размер, но няма го. Тогава аз го купих най-слаб червен пипер. И желето ще сложим на купата, където ние слагахме сол и захар с ряпа.
4 лъжички червени пипер, 4 и смълян чесън 2 пъти и смълян джинджинсуи. Ето така, една лъжичка. И сега ще слагаме ривен сос. Мисля, че вие знаете какво е това, къде го продава. Аз не помня къде го взимам. Ще го слагаме 3 лъжички. Сега ще използвам круша. Сега ще налея сос в китайско желе и ряпа. Използваме такова, за да бъде водата по-чиста. Сега нека опитвайте сос. Ако не е толкова солено, можем да добавим ривен сос. Ще слагам повече. 2 лъжички. Ще слагам още сол. Сега най-накрая ще ви покажа голямата тайна на тази рецепта. Спрайт. Малко изпих, но сега ще го слагам. Спрайт е по-добре от захар. Таран! Сега съм готова. Ето. Сега нека да го оставим в хладно място. Аз ще го оставя в тераса, защото няма как тази купа да слагам в хладилник. И вие, ако имате възможно, моля слагайте в хладилник. И след 3-4 дни можете да опитвате. Ако вкусът не е достатъчно, можете да слагате допълнително сол или захар. И го развъркате и го оставете в хладилник. Сега воден кимчи е готово. Тази кимчи е най-вкусното е водата. Тогава, когато ядете храна, може с желето и ряпа с водата от кимчи. Ще е по-вкусно. Ако вие имате интерес към корейска кухня, моля оставете коментар коя храна вие харесвате. Аз ще потвърдя всички коментари и ще приготвя видео за новата рецепта. Благодаря да гледате на моето видео. Ако видеото ви е било интересно, моля харесвайте и абонирайте. Тогава, чао!